Брачен договор може да сключите както преди брака, така и по време на неговото действие. Ако договорът бъде сключен преди брака, той ще влезе в сила от момента на сключване на гражданския брак. Договорът винаги може да се прекрати по взаимно съгласие на страните. В този случай страните могат да изберат режим на съпружеска имуществена общност, да преминат в режим на разделност или да сключат нов договор. С брачен договор можете да уредите и начините на управление и разпореждане с имуществото ви, включително и с семейното жилище. Също така предмет на брачния договор са и въпросите, свързани с участието на страните в разходите за семейството. В него може да уредите и имуществените последици при развод, както и да уговорите някои последици от прекратяването на брака. Например, кой ще упражнява родителските права